Използвахме ето този сайт за вдъхновение, за да направим своя темплейт да направя. Аз фактически в папката eDesign 3, Website, Work, папка Work, ето имам уебсайта, имам и Work. В Work ще държа всички от тези неща, които ще се свързани с моята работа, а в Website ще създам самия сайт. Фактически папката Work ще ми по някакъв начин ще ми казва, че нещата, които са вътре, са работни и не трябва да ги качвам в интернет. Въпросът е свързан с това, че тук ще създам файлове от типа на PSD или TIFF, които ще бъдат невъзможни за отваряне, ще бъдат с много голяма разделителна способност и в същото време ще бъдат с големи размери, които аз не трябва да качвам в интернет. Така че аз създадох един темплейт, който заимствах от този сайт и по възможно най-бързен начин създадох и втори темплейт, като за да бъде ефективен като темплейт, аз се възползвах от опцията на Photoshop да направя обръщане на цветовете, използвайки Ctrl-I или инверсия на цветовете. Тогава, ако първия ми сайт или темплейт за сайт беше основно тъмна глава, тъмен футър, долна част, някакъв нюзфидър или място за новини, плюс информативна част, плюс тази възможност за завъртене на картинките, които обикновено стават чрез кликване върху картинката и нейното преместване отпред. Тук това се случва с три картинки. Ако реша да използвам този похват, също ще го направя с три картинки. Така че аз направих моите темплейти, имам идея какви шрифтове ще използвам, имам идея и съответно каква информация ще поставя на първата си страница. Сега, понеже сайтът, темплейта, който тръгвам, е на английски, тъй като желая да преработя нещата, аз ще преправя моя темплейт в посока да бъде на български. Така че аз съм си отворил в Photoshop темплейта. Ето го моят темплейт. Той е достигнал до някаква завършена форма, като широчина и така нататък. Първото нещо, което ще направя, е да отида в Image, тъй като когато копирах сайта, аз използвах Print Screen и разделителната способност на този екран е твърде малка. Аз ще се опитам да докарам ето този размер, някъде около 300 мм при 300 точки на инч. И съответно, преди да го направя, първо ще кажа Actual Pixels и фактически ето така ще изглежда сайта ми, направен на Photoshop, като качество. След като променя характеристиките Image Size, ще използвам ето тази възможност, която ни се предоставя от Photoshop. Първото нещо, което ще направя, да погледна в сантиметри как съм. В случая виждам, че съм някъде около 60 см. Сега тук с малко включване и изключване, ето по този начин, като казвам, че ще има връзка между разделителна способност и пикселите, т.е. ще направя първо една промяна, тук ще напиша да съм на 300, на 30 см, извинявам се, не 300 мм, който запазвайки информацията, която имам, ще променя разделителната способност почти два пъти. Така, следващата стъпка е да отново да се върна в Image и да променя, като ще включа и този вариант, повдигна разделителна способност ето от тук. Понеже нямам връзка между разделителната способност и размерите, ще задам 300 точки на инч. Виждате, че повдигнах само размера в пиксели. Фактически размерът, който ще работя в пиксели, ще бъде 3600, а това ще отговаря приблизително на 30 см по широчина. Което означава, че в момента проектът ми, ето приближих се, ще избира отново View и Actual Size. Това ще е размера ми, който ще имам. Съответно, ако се попремести, качеството не се е повдигнало, но нещата, които от тук насетне ще правя, ще са посока да направя по-качествен външен вид. Така че
След като съм готов с разделителна способност, в RGB съм, ето тук казва, че съм в RGB. Ако случайно при вмъкването съм заредил някакви изображения, които не са в RGB, промяната става ето тук, в Image, Mode, задължително избиране на RGB. Не е необходимо да избирате 16-битов канал, 8-битов е напълно достатъчен и за графичен дизайн, т.е. за отпечатване и за web дизайн. Така че RGB 8-бита е напълно достатъчно. Ще си направя копия на слоя, който имам. Това го правя с цел, ако ми се налага нещо да ползвам от тук, да мога да го приложа на по-късен етап. Следващото нещо, което ще направя, е ще си кропна сайта. Тези елементи, които ги имам отстрани, въпреки че може би не е добре да само да се замисля за малко, да, ще е добре да кропна сайта, размерите на сайта ми до ето тази широчина, която имам ето тук. Тоест, забелязвате, че ето в тази зона отстрани нямам нищо. Тя ще се получава на по-късен етап. Това разпъване ще го получа автоматично. И в тази връзка, първата ми стъпка, която ще направя, е да направя един кроп, който ще бъде с визуално ще го направя, като ще оставя по-малко въздух от всички страни. Така, приключих с кропването и следващата ми стъпка вече е да започна да обработвам този сайт. Ще започна, да кажем, от горната част. Онези неща, които ще трябва да ги променя, ще ги променя. Сега ще си направя един нов слой, ще си стартирам. Въпреки че ако вие си изберете да работите, да пишете текст, директно кликвайки върху екрана някъде, той ще се стартира. Сега хубаво е, когато работите с текста, можете още в самото начало да изберете, примерно ще се избира бял фон, като ще си напиша имената. Понеже е избрано дясно подравняване, ще си избира ляво подравняване. Ще трябва да сменя шрифта. Ще избира да не е bold, да бъде regular. Съответно ще избира малко по-голям размер. Примерно ще го направя 24, като на по-късен етап ще имам възможност тези неща да ги променям допълнително. Написах си името. Следващата стъпка, която ще предприема, хайде да напиша отдолу, с името си написах с малки букви, дизайнер ще го напиша с главни. Мога да добавя и някакви съответно елементи, свързани с самите символи. Сега тук имам буквите, sharp са остри, smooth няма да сработи, но ако съм в Corel, сега тук ще се намира малко, ще намаля шрифта. Примерно ще го направя 14, тъй като независимо, че използвам отгоре по-малък шрифт. Сега, какво ще направя? Ще сменя шрифта обаче, не го харесвам това K, малкото K. Ще стане последния начин. Изместих си го нарочно в тази зона. Ще опитам някакъв друг шрифт, опитвайки се. Хайде някъде е калибри. Окей е по този начин. Тук имам някакви символи, които биха могли да ме помогнат да се ориентирам. Хайде някъде да бъде ето така. Продължавам да оставам с този кей. Може би трябва да потърся някакъв шрифт от типа на Arial. Знака, който ще направя, може да бъде на кирилица, може да бъде на латиница. Препоръчвам така. Тук. Добре, нека да бъде някакъв друг шрифт. Не, и този не ми хареса. Добре. Ще избера някакъв. Не знам, Arial, дали го имах. Имам Arial. Нямам идея какви са буквата K, как е изписана. Ето го, Arial,
ще бъде както е. Такъв, значи кей е по този начин. Сега, какво ще направя? Ще почна да вкарвам разстояния. Ако бях в Corel, щях да си използвам инструменти, които да ми позволят да го получа този ефект. Като стремежът ми е да получа дължината да бъде приблизително толкова колкото е на надпис отгоре. Може би малко ще ми се наложи да намаля шрифта. Няма да е 14. Примерно ще пробвам с 13. Само ще се извинявам, стана много голям. 13. Ще кажа двата текста да бъдат центрирани. Ще използваме тази функция. Като по този начин ще си гарантирам, че ще изглежда добре. Какво ще направя? Ще задам друг цвят на буквата K. Примерно ще използвам някакъв. Нека да се съобразя с цвета, който имам тук. Опитам да го взема, нека да го взема. И това се отнася и за буквата U. Ще използвам K. И съответно, така, нека това да бъде моя знак. На по-късен етап ще направя следното нещо, ще го преместя ето тук. Сега, понеже използвах някакъв трик, може би ще ми се наложи малко да си... Извинявам се, трябва да мина в този режим. Ще използвам Ctrl-T, за да увелича малко размера. Тъй като моите бутони ще бъдат малко по-малко, ще го подравня по някакъв начин спрямо менюто. Примерно ще избира ето този стил. Съответно, ще го подравня и в вертикална посока по края на този символ. Сега, забелязвам нещо много важно. Забелязвам, че тук имам използвана някаква картинка с леко просветляване в да го наречем средата като ореол, светър ореол. Аз свалих тази картинка, която те са използвали, но сега няма да я използвам. Ще я използвам, когато започна да работя в Photoshop. Фактически ще използвам една част от нея за менюто, друга част ще използвам за за този слайдер, който се получава. Така че първата стъпка, която ще предприема, ето тук в Background, т.е. над Background Copy, ще създам един слой и този слой ще си го направя последния начин. Ще захвана ето тази зона, т.е. до тук, и ще направя под моя надпис, ще направя един черен квадрат, като ще го направя последния начин. Ще използвам ето този инструмент в Photoshop. Ще си сменя цвета, ето тук ще избера черен цвят и ще го запълня по ето този начин. Като вече ще копирам неща, които са отдолу, от Background Copy, и ще ги прехвърлям в горната част. На по-късен етап ще си намеря картинката, за сега това не ми е необходимо. Ако искате да видите какво се е получило, само ето това нещо. Сега тук е една малка грешка, която е хубаво да не допускате. Ще използвам Ctrl-T, за да запълня моя сайт до край. Като по този начин, в горната част си направих именно този ефект, свързан с моя знак. Ако приема, че всичко е окей с знака ми. Следващата стъпка е, сега ще си изключвам от време на време ето този елемент и ще си взимам някакви такива идеи за менюта. Сега, няма да използвам ето това нещо като search, тъй като сайтът ми ще бъде изключително тип визитна картичка, т.е. когато минете по менютата ще може да прочетете всичко, няма да има скрити новини, няма да има read more и така нататък. В такава връзка ще трябва само да си направя менюто. За целта на менюто ще използвам ето този знак, който е една стрелка, и ще
фактически ще се я взема. Как ще я взема? Ще използвам едно заграждане. Влизам в елемента, където ще я вземам. И натискам Ctrl, извинявам се, не Ctrl, а Shift и се опитвам да хвана този елемент. Сега, на по-късен етап аз ще си взема точната картинка, която ми трябва. Тази ми е необходима като за маркиране. Ще се върна ето тук, където е надписа, ще си включа този. Ще изключа, извинявам се. Така, ще отида ето тук и ще избера копиране на този знак. Фактически ще го използвам, за да направя своите менюта. Ще се отдалеча. Съответно, ще си избера откъде да започват менютата ми. Преди да направя менютата ми обаче, нека този символ да го увелича малко. Ето тук отъгъла, тъй като ще имам по-малък наброй менюта, отколкото са в оригиналния сайт. Ще трябва по някакъв начин да запълня това място. Но преди да продължа, понеже освен менютата имам задължението да направя сайта си на няколко езика. Сега ще си потърся в интернет, ще използвам Google и ще напиша BG Flag. BG Flag. Ще отида на изображения и ще използвам ето този BG Flag. Мога да му видя какви са му като качество изглежда добре. Въпросът е, понеже ще ми трябва освен BG Flag, ще ми трябва и English Flag. BG Flag се използва, това 256 на 256. Тази картинка, отваряне на изображението в нов раздел, ето го моя флаг. Ще си потърся евентуално, понеже много от сайтовете, които предлагат, които са публикували в BG Flag, предлагат и English. Няма да напиша UK Flag, а ще напиша English. И ще потърся ето го, подобен. Предполагам, че даже този е малко по-голям, но има същия ефект тук. Бих могъл да потърся, но мисля, че ми свърши работа. Отваряне на изображението в нов раздел. Имам ги двата флага. Единият е 250, PNG са. Този също е PNG. Какво ще направим? Директно ще ги сваля и ще си ги запиша. На по-късен етап ще ги ползвам като икони. И тъй като ще ги ползвам като икони, може би е добре да премина с тях през Photoshop. Така че от сега ще си запиша този English Flag. Ще премахна всички глупости, които имам в началото. Ще оставя само English Flag. Да. Сега има един такъв момент. Може би малко избързвам, но хайде нека да си го запиша. Ще приемем, че е нормално да имате множество картинки. Ще отида в папката, в която работя, където е сайта ми. Ето го е Design 3, уебсайт. В Word ще си запиша картинките. Записвам с тази картинка, но тя е само с английското знаме. Ако обаче малко потърсим, хайде нека да запиша и този BG Flag. Фактически, сега тук, където пише English Flag, ще го направя с тире в средата. А тук, където е BG Flag, също ще го направя Bulgarian Flag и English Flag. Сега ще потърся обаче още една картинка. Много често, когато се говори за English Flag-а, частично се използва и английското знаме, и американското. И ще потърся такава комбинация English US Flag. UK. Добре, US Flag. Да потърсим и английския, американския. Ето някакво такова обединение. Търся кръгъл. Примерно мога да взема и този. Нека да го отворя. Rounded. Отварям си изображенията в нов раздел. Първо, за да им видя разделителната способност. Този
259 на 194. Ще го запазя и него. Той е някакъв джетив, малко трудна работа. Може би ще трябва да търся после програма, с която да го отворя. Така че за сега няма да го използвам. Ще използвам. Ето тук имате английски с смесен флаг. Тоест, когато избирате езика, английският е не само UK, е и американския. Ако държите да използвате такъв флаг, този обаче няма да ми свърши работа заради формата. Няма да го свалям. Иначе ако бях го свалил, какво щях да направя? Щях да сложа двата елемента. Хайде да преминем през това, през Photoshop. Ще използвам Print Screen. Ще отида в Photoshop, ще избира New. Ще вмъкна този флаг. Ще го кропна. Т.е. ще отрежа излишните неща. Т.е. сега в момента ми се получи малко по-голям, отколкото ми е необходим. Но имайте в предвид, че това не е прозрачност отзад, която в момента имам. Това е само това, което виждам. Ще трябва да го заградя самия флаг. Ще си направя обаче един нов слой. Защо ще си направя нов слой? Защото когато правя кръга, не съм сигурен, че ще го направя точно. И ако съм в картинката, в момента в който почна да го местя и да почна да го модифицирам, ще се окаже, че не мога да го направя това нещо. Да, казвам ми, че не мога да работя. Ами ще си направя едно запълване, за да мога да го манипулирам. Ще го отворя ето така. Ще го разположа максимално точно върху този знак. Ще приключа, ще премахна селектирането, ще се избира отново селектирането, ще премахна тази точка, ще направя, но не съм разположил добре. Така, явно. Ще трябва още малко да си от тази страна, тъй като виждате, че съм излязъл. Може би по-добрия вариант е при подобни действия да... Така, изключвам сигнала, отиваме ето тук и казвам, че искам да направя селекция обратна. Инверсив. И ще изчистя това, което е от другата страна. Защо не ме пуска да изтрия. Да, изтрих. Ако махна този ефект, ще видите, че знамето вече не се вижда. Имаме американското знаме и бих могъл да си отворя и и тези флагови, които свалих преди секунда. Всички тези неща трябва да се правят така. Българския флаг няма да го отварям, ще отворя само английския. Той изглежда добре. Ще си взема... Ще се опитам да хвана... Така, първо, когато сваляте неща, за да може да ги обработите, трябва да примахнете Index Color, да отидете в RGB. Ще си направя Duplicate на леера. Ще си хвана само... Но не можах да хвана външната част, защото така. Ще се опитам да използвам ето този инструмент и ще изтрия излишните неща. Да, било е картинка. Сега какво ще направя? Ще премахна селектирането, ще отида ето тук, ще хвана самия знак, ще му направя копие. Сега, понеже другия знак, който имаме, е с някакви размери, нека да ги видя. Този е с по-малки размери, 500 на 500. Фактически ще е добре да направим обратното прехвърляне. Да вземем този. Ще го взема директно, без да... и няма да го записвам. Ще отида ето тук и когато го вмъкна, той ще бъде много по-малък.
Ще използвам опцията за да увелича. Така, цялата тази работа можеше да бъде прескочена, ако бях си намерил този комбиниран знак. Сега ще реша как да направя тази комбинация. Бих могъл да направя едно заграждане ето по този начин от този ъгъл. Да отида до другия ъгъл. Надявам се, че съм правил нещата както трябва. И понеже съм върху американския флаг, ще използвам Delete да отрежа. Получих някакъв флаг. Сега този ефект, който имам тук, не е много подходящ. Явно нещата ми няма да се получат, така че аз ще остана само в English флага, очистен. Ще премахна ето този, ще го изтрия, който е с американското знаме. Този ще го запиша с по-малки размери, като ще използвам Save for Web, ще избера да бъде не JPEG, а да бъде PNG8. Съответно ще дам някаква разделителна способност, в случая да кажем трябва ми, те ще ми трябват около 30 пиксела, но аз ще го запиша да кажем 60 пиксела на 54. Ще получа по-малък символ, ще го запиша отново на мястото, където работя. Задължително в Work и имам English flag PNG. Ако искам, само N flag ще се запиша. Записвам го, ще си отворя обаче и флага, BG flag ще си отворя, за да го видя дали е PNG. Да, PNG е този OK. Единственото нещо, което ще направя е Save for Web. От 256 ще го запиша и него на 60 символа. Като по този начин двата флага ще ми бъдат еднакви. Ще използвам заместване, тъй като по-голям размер от 60 на 60 няма да ми е необходим. Така, имам ги тези двата елемента. Сега ще ги отворя. Имам BG флаг отворен, отварям English флаг. Маркирам си, понеже го направих PNG, ще трябва да си избера RGB, да селектирам, да го взема. Ще го затворя без да правя каквото и да било. Ще отида в моя темплейт, ще кажа Ctrl V, ето го моят знак, който е добре изглеждащ, и ще си го сложа ето тук в този край. По същия начин ще си взема този ще си маркирам BG флага. Няма да го записвам с така. Но се окажа, че съм си оставил. Това е не файла, който имах в записването, така че ще трябва да отида близо. Възможно най-близо. Ще се опитам да ги направя еднакви. Така че този ще го преместя като условие по-горе. Сега, това, което правя тук, е само за визуализация. На по-късен етап ще използвам оригиналните файлове, които имам. Така, българският ми е първи, английският ми е втори език, мога да сложа и други езици. Ако имам повече езици, мога да си направя друг начин за избор. Мога да използвам, примерно, някакъв надпис, Bulgarian, English и така нататък. Имам го този символ. Сега ще трябва да си направим моите менюта. Като помнете, че менютата ни трябва да имат, грубо казано, два варианта. Единият вариант е, ще се върна в сайта, за да го припомня това нещо. Само да махна тези неща, които съм търсил. Връщам се в Home. Когато отидем тук в горната част, обърнете на Home, е в син цвят, което показва, че в момента сте в Home, но ако отидете върху About, той си променя цвета, но махайки си от него, той се връща в бяло.
Тук нямаме промяна, така че имаме три състояния на менютата. Зависимо от това какво правим. Ако сме извън менюто, то менюто може да бъде визитът, т.е. да се намирате там, където сте в момента. Значи, синият цвят показва, че сте в Home, а About показва, че може да отидете в него и когато застанете с ръчичката, първо показва, че има линк, второ показва, че може да го посетите. Когато отидете в About, About става син, а Home вече може да се сменя. Така че и всички менюта, които ще направя, първо трябва да ги направя на първия на основния език, аз ще ги направя на български. Те трябва да имат три състояния, но да кажем, аз ще приема да бъдат две. Едното състояние да бъде, когато сте извън менюто, да бъде бял свят, когато сте на менюто да бъде в син и да бъде в син, когато сте посетили дадения сайт. Така че аз сега ще си направя първо с бял свят, ще си направя трите бутона, които са ми необходими. Само, че трябва да се отворя Photoshop. Така че ще си направя самите менюта. Ще се опитам да използвам същия шрифт. Ще работя с бял свят. Първите ми менюта ще бъдат с бял свят. Така че аз ето тук ще си напиша начало на кирилица. Така, ще си избира ляво подравняване. Няма да изпадам в някакви подробности. Начало. Ще ги направя обаче всеки бутон да бъде различен. Виждате, това е знака. Имам и начало. След това ще си копирам този слой, ще направя duplicate. И след като направя duplicate, ще го преместя след начало. Съответно ще го преместя над начало. Ще си копирам и начало. Като, т.е. няма да, след като направя първия си стил, няма да правя почти никакви промени. Той ще си смени името, няма да бъде начало копия, ще бъде портфолио, но трябва да му намеря мястото. Затова използвам тази линия, за да подравнявам по нея. Ще си напиша портфолио. И ми оставя да направя още един елемент. Отново да копирам тази стрелка, да я преместя над портфолио. Също и тук трябва да я преместя. Само че извинявам се, копирането ми е ето тук. Сега ще видя, че може би трябва да направя някакво подреждане, но нека да копирам портфолио. Да го преместя над това копие. Така че тук се вижда портфолио, портфолио, начало. Сега портфолиото, което имам и ето тук, ще го преместя по този начин. Ще му сменя надписа, който може да бъде автобиография за мен. Аз ще се напиша за мен. Така, какво мога да направя? Сега ще трябва да погледна главата. Преценявам, че е хубаво малко да си намаля знака за пазения. Като по този начин ще мога да ги преместя малко на... Сега ще ги хвана обаче като група от за мен до тук. И ще се опитам да ги местя заедно. Като сега ще търся някаква връзка. Сега може би е добре ето тези два символа също да ги сложа, примерно да избера средата, да ги подравня по някакъв начин. Как става подравняването в Photoshop? Или пък мога да си ги вдигна някъде по-нагоре, примерно понеже тук ми е празно. Мога да ги вдигна ето тук, да са видими. Тогава ако избера отново тези елементи заедно, бих могъл да ги преместя малко насам. И ето по този начин да си оформя заглавната част. След това, в следващата част, която имам, ще направя следния ход. Ще използвам отново някакъв цвят. Сега ще използвам малко по-светъл черния, за да
да го позиционирам, но ще се върна ето тук в Background Copy и ще се изкопирам ето тези неща, тази картинка. Ще я използвам за своята работа. А на по-късен етап ще си сваля рамката от сайта, ще премахна картинката и на това място ще сложа моя картинка, но ще използвам същия стил на работа. Тъй като до ето тази зона, където съм поставил, където е хвърлената сянка, аз ще използвам нещо, което ще създам отново. Така че, понеже искам да използвам тази картинка, отивам в Background Copy. Сега селектирането ще го направя, използвайки ласото и съответно ефектът може да е малко, да имам някакви дефекти от копирането, но това да не ви притеснява. Така, тук може би трябваше да взема и сянката, но да кажем, хайде аз няма да ползвам сянка в моите изображения, както са го използвали, както е направен този сайт, и ще отида и ще затворя контура. Сега мога да си взема с Ctrl-C, да си взема този елемент, да го копирам, съответно да го изместя по-нагоре. По този начин вече картинката, която имам, ако скрия това нещо, картинката остава. Ами оказва се, че съм допуснал няколко грешки. Бих могъл да се приближа. Използвам отново ласото. Ще започна ето от тук. Ще стигна до тук. Ще преместя. Понеже кликнах ето тук и трябва малко да бъда по-внимателен. Ще се от... Така. Всички тези неща, свързани с направата на няма да държа нищо да натискам, ще отида с заставяйки в най-дясно на картинката, да почистя и този елемент. Хубаво е да не оставяте такива дефекти. Приемам, че всичко ми е ОК. Ще трябва да се върна в началото. Сега, след като съм готов с тази картинка, ще направя две зони. Фактически, това, което копирам в момента и почиствам, ще го използвам само за да маркирам наличието на тези елементи, т.е. че ще си направя такова слайдшоу. Следващата стъпка е да си създам, ето тук примерно ще отида в тази зона и над нея ще създам един нов слой, като ще маркирам от тук до ето тук с някакъв по-светъл сив цвят, а на по-късен етап ще си намеря тази картинка, която са използвали в сайта и ще я сложа по същия начин. Но това ще го направя след като преминем през няколко други етапа. Ще използвам ето тук селектиране чрез правоъгълник в този новия слой. Ще маркирам ето така в него. Съответно ще си избера, нали, ще си отворя тук. Ще си кликна върху някакъв цвят, който искам да взема, нека да е по-светъл. Да не е съвсем черния цвят, за да се прави разлика. Окей, взех си цвета. Ще използвам отново ето това нещо като запълване. Мисля, че съм го запълнил. Да, запълнена. Ето тук се вижда. Ще си направя още едно селектиране, което ще започне тук отдолу до края на картинките. Като ще го направя последния начин. Да, мога да го направя на същото място. Няма никакъв проблем. Ето така хващане и слизам под картинките. Като този правилник обаче вече ще го запълня с друг цвят. Примерно, който ще взема ето от тук, който е пак сив цвят. И този сив цвят ще продължи долу в информативната част. Ще го запълня.
Така, запълних тази зона. Сега тук мога да си направя някакво приливане или да си направя своята зона. Виждате как постепенно ще скрия това, което е оригиналното. И ще ви покажа как постепенно започвам да правя своя сайт. Да виждате, тук имам един малък дефект, което означава, че сега ще се пробвам да го хвана. Съответно ще натисна Ctrl-T и ще повдигна съвсем леко нагоре. Тук няма значение колко ще отида нагоре. По-важното е да премахна ето тук дефекта, който имах преди това. Сега имам някакъв дефект, но той е, предполагам, че от тази картинка и всичко е окей. Така, следващата стъпка е да, връщайки се тук, ще отида в долната част. Ще си направя един нов слой, който нов слой ще попълня с този черен цвят, който е най-отгоре. Или бих могъл да използвам, сега искам да го огледам дали има някакви разлики. По принцип няма никакви разлики, но ще ви покажа една хитрост, която ще приложа. Ако отидем в моя цвят и тук в горната зона, т.е. си примахна тези неща, с които съм си поскрил неща, бих могъл да отида ето тук в тази зона, да отида върху бекграунда, да си избира ето това селектиране и да кажа, че искам да селектирам нещо с, примерно, с един символ размер. Казвам се Ctrl-C. Приключвам това този начин, отивам ето тук и казвам Ctrl-V, като виждате къде се сложи тази линия. Вземам си тази линия или отивайки близо до нея, ще мога да я хвана с инструмента, без да я модифицирам. Само че забележите, тук имам някаква буква, която обаче аз ще се опитам да не я използвам. Сега първото нещо, което казвам, нека да взема и ето този слайдър, казвам си, че не искам да имам толкова много в фултър. Освен ако на по-късен етап не реша да увелича размера на фултъра, няма да се налага да няма да ми се налага толкова голяма зона. И използвайки това ограничение, което съм си направил, т.е. тази сивата зона ще стигне после до тук, ще отида близо до този елемент и ще го преместя в долната част. Става малко по-лавно, доста сериозна е, трябва да сте търпеливи, да имате координацията и да ги правите тези неща. Малко ще се отдалеча. Сега, понеже забелязах тази буква, ще използвам само горната част на този елемент. Стигам до тук, отварям си, казвам Enter и какво ще направя? Сега, понеже искам да използвам този елемент, който беше в горната част, който го копирах, само за секунда, да, това е този елемент, който имам тук в Layer 7. И понеже леерът ми е празен, мога да го използвам. Ще повдигна малко. Ще преместя този слой. Ето тук в началото. Дори за да съм сигурен, че всичко е наред, ще се приближа. И ще го сложа много внимателно. Да, виждате, че не мога да... да, ето така е добре. Хващам си този слой и какво правя? Издърпвам го ето така. Като по този начин създадох ефект. Имам някакви точки, по-тъмна, по-светла зона. Много често ще използвам този подход. Сега, след като съм създал този слой, ще взема някакво решение, дали това ми е достатъчно, дали не трябва да направя нещо друго. Ще се върна
в началото, ще отида отново в тази зона и ще се опитам да си направя своя собствена преливка. Сега ще маркирам маркирането така. Ще изтрия каквото имам там. Ще използвам излизането. Ще си взема ето този ефект. Ще изчертая в този слой един пиксел. Де факто се опитвам да направя възможно най-малката зона. И тогава ето тук в тази зона имам така наречения Gradient Tool. Като Gradient Tool при прилагането може да бъде от светло към тъмно. Тук ще си избира някакъв малко по-светъл и да кажем от черен цвят. Извинявам се, първо трябваше да избера този. След това да избера ето този. Черният цвят. И след това ще се опитам да приложа този елемент като ще отида в средата и ще използвам следния трик. Ще посоча тук, ще тегля нагоре, като е възможно да се получи обратния ефект. Получи се при мен обратния ефект. Търсех ефект, при който, само че това ми е много светло, ще се върна ето тук някъде. Искам да са близки цветовете. Фактически, понеже започвам някъде в средата, да се отдалеча малко, за да видите какво ще се получи. Ще започна някъде ето тук в средата, ще държа Shift и тук ще пусна и се получи някакъв ефект тъмен към светъл. Сега ще си хвана пак това нещо, което направих и ще направя моя елемент. Сега, нека да се върна в началото, искам тук в самото начало, в горния му край. Само искам да го видя, дали мога да го хвана. Да, ето хванал съм го. Сега ще отида ето тук близо и тук ще си почерня няколко точки. Как ще го направя? Ще си избира инструмент, примерно мога да си избира четката. Ще си избира много малък пиксел и вида на четката, съответно нека да бъде плътен. 5 пиксела са ми много, ще ги намаля. Само да видя да не знам, аз съм минал на кирлица. Ще намаля на 3 пиксела и завъртам ето този черния цвят, като ще се опитам ето тези тук в тази зона да ги направя тъмни, максимално тъмни. Като искам тази зона да се получи като една черта. Сега ще хвана отново и ще изтеглям. Изтеглям до края, казвам, че това ще бъде долната ми част. Получи се един ефект леко на заоблене. Следващото нещо, което ще направя, е да определя зоната, в която ще имам тази информативна. По принцип сега ще си я запазя. Ще кажа, че това ще ми бъде информативната зона. За нея ще си създам, само да погледна това ли е, да. Това е да, само искам така да ги разположа, че да са логически най-горната част, след това втората част, която имам, след това имам третата. И искам над нея да направя нов слой, в който слой ще направя ето този един правоъгълник, в който ще вкарам някакъв цвят. Ще използвам да взема ето този цвят, който е в оригинала. Ще използвам кофата и ще запълня по ето този начин. Така. И остана информативната част, която имам. Нея ще трябва да я направя с някакъв цвят. Мога да използвам и този фон, който използвах преди малко. За тази цел ще трябва да си направя отново един слой, който ще бъде над ето този. Сега да обърнем внимание нещо интересно. Ето, само че не е този, ето този слой, който да изключим.
И ето тук в информативната част има нещо интересно. Ето тук има един, как да го наречем, една картинка, която играе ролята на разделител. И аз ще се опитам да я заимствам, да си я взема. Но преди да направя това нещо, ще направя в този нов слой. Ще направя още един такъв правоъгълник. Аз го направих него. Фактически трябва да направя информативната част. Да я оформя. Ето така. След това ще отида ето тук. Ще си взема този цвят. И ще залея ето тази зона. Фактически какво направих? Използвайки основния сайт, аз го промених до неузнаваемост и особено ако пък избера да скрия и ето това нещо и оформих моя сайт. Фактически аз ще приема, че това ще бъде моята глава. Тук ще имам зона, в която ще разположа слайдшоу си, като в ситуацията портфолио и за мен бих могъл да ги запазя, така че аз вземам решението да не премахвам нито в портфолио, нито за мен. Въпреки че ако имам достатъчно неща в портфолио, бих могъл да премахна това слайдшоу и тогава тази информативната ми част ще се отвори много повече и ще стигне до тук до менюто, където е, където се намира знака ми. Тук бих могъл да добавя някаква информация, която е свързана с мен. Сега какво ще направя? Примерно ще използвам, само ще изключвам неща, примерно ще използвам ето тази картинка, ще я заема от бекграунда, ще използвам отново инструмента за селектиране в правоъгълник, ще заградя картинката, като ще се опитам да не хващам сенките отстрани. Ако на по-късен етап искам да създам сенки, ще го направя. Взимаме тази картинка и я преместваме ето тук. Сега като включа, картинката остава. И тук вече бих могъл да напиша някакви текстове, които да кажат кой съм аз и какъв съм. Сега тази картинка мога да си я преместя. Да напиша, казвам се, или да се напиша директно двете имена, да напиша, че съм дизайнер, че се занимавам с промишлен дизайн, с автомобилен дизайн, с графичен дизайн, уеб дизайн и така нататък. Съответно ще се опитам да взема от... ще премахна тази визуалност. Картинката ми, която сложих ето тук, също ще изключа за момент. Ще отида близко и ще си взема ето този елемент. По принцип този елемент е картинка. Т.е. ако се върна в сайта и го превъртя до ето тук, бих могъл с десен бутон, да кажа преглед на изходния код или изходния код и да се опитам да хвана тези, само че не изходния код, инспектиране ще използвам. При инспектиране той показва къде се намирам. Ето го маркирането. Тук имам някакви класове, което означава, че се използват някакви елементи. Бих могъл тази картинка да я намеря, защото ето тук имам заграждане, което казва, че това е article, class, еди какъв си. Съответно имам div, margin left, ето го margin left. В този margin left, който е маркиран, имам experience, търся си ония. Така, това е div. Тук имам някакво заглавие. Няма да го използвам. Div margin left, това е разстоянието, обаче самата картинка, как я викат, предполагам, че я викат с ето този клас. За сега няма да коментираме какво представляват тези класове. Ще се опитам да... Да, фактически ето тази линия се намира, но тя може и да е картинка. Сега ако, понеже си свалих всички такива... Ето тук имам някаква линия вертикална. Ами да, ето е линията ми. Имаме като картинка. Мога да я използвам. Съответно, на съответния фон да я поставя, но за сега няма да казвам как ще го направя. За сега само ще си взема от... Ето тук ще си взема тази вертикална линия. Ще стане като използвам отново
Ето този инструмент. Ще, само че трябва да го направя от бекграунд, да извинявам се, него, тъй като нямаше да взема нищо. Ще отида в ето този леер и ще кажа paste, като ако ми е необходимо да бъде по-дълга тази линийка, ще я удължа ето така и ще я използвам като разделител между секциите. Сега тук установявам нещо важно, че този фон, който имам отстрани, може би е по-светъл или обратното, но ефектът е ясен. Имам тази линия. Само ще се изменя, трябва да е. Само да видя, тя ли беше, да. Ще я хвана. Ще я удължа. След това ще направя повторение. Ще използвам инструмента за хващане. Ще я отворя малко настрани. И по този начин ще се създам зоните, в които ще поставя някаква информация. Сега тук имам някакво предчувствие. Да, само да погледна какво стана. Ами, мръднал съм си картинката. Или не съм я направил до където трябва, сега трябва да я оправя. Така, еми, може да се каже, че го имам моя сайт. Вече ще си поставя някакви текстове, тук примерно ще сложа копирайт, бих могъл да си взема картинките, тези картинки, които са в сайта, примерно ако отидете ето тук, може да кажете, отворим и изображението в нов, имате icon 1, явно icon 2, icon 3, може да си ги свалите тези, които ви трябват, съответно да си ги вземете или да отидете и да си потърсите, да кажем, на LinkedIn, на Facebook, по-хубава картинка. Тук има Reddit, Twitter и други социални мрежи, като най-отдолу може да изпишете някакъв текст, свързан с копирайт, но да не забравяме, че на български език трябва да го направите, съответно да пише на български. Така че аз оформих своите зони. Имам още неща, които трябва да направя, но в момента няма да се насоча в тази посока. Само искам да видя тук дали има нещо интересно. Ами, мога да заимствам моята философия като текст, да напиша някакъв текст, да сложа някаква картинка, примерно да взема и тази картинка. Но явно за когато реализирам самия сайт, ще трябва да си направя мои изображения. Сега ще го преместя ето тук и когато включа тази област, всичко ще бъде видимо. Така, казах обаче нещо за менютата. Нека да направя и това нещо. Фактически сега ще си направя дупликейт на начало, портфолио и за мен. И ще ги направя, само че ето дупликейт ли е. И ще го направя, примерно ще се напиша, че не е копия, ще направя примерно visited или посетен. Само ще го напиша на кирилица. Посетен. Когато е посетен, това означава, първо той ще бъде невидим, но сега е над начало белия, той си е бял. Избирам от тук. Избирам те, защото ако директно посоча, има вероятност нещата да не са много добре. Ще използвам ето този цвят, който е в окото. Така, имам началото и ще отида върху портфолио, ще го повторя. Ще се казва отново с тире посетен. И понеже те са, аз правя дупликейт на леера, когато избера съответния слой и му променя цвета, те остават един на друг. Отново ще използвам този метод. Само да видя да я хвана. И за мен ще използвам ново повторение. Инструмента ще селектирам.
Така. И ще си играем това сега. Така. В момента имам и посетените, и непосетени. Т.е. ако изключа където тук е за мен, нека да напиша само, че е посетен. На по-късен етап, когато правим самите менюта да работят, зависимост от това дали ще изберем да ги направим чрез картинки и заместването и задаването на линковете чрез JavaScript или ще използваме CSS като начин за смяна на менютата, ще вземем на по-късен етап това решение. Като сега най-важното е да ги имаме тези неща и да знаем, че по същия начин трябва да направим нашите менюта и на същото място, и на съответно на английски, защото аз сега го правя на български. Сега ще приложа един трик. По принцип, когато имате всичко ви е окей, може да ги хванете трите елемента и да приложите някакъв ефект. Примерно, не е задължително да повтарят нещата. Леко могат да се отместят, което означава, че на по-късен етап, когато правите замяната, когато застанете над бутона, той ще има едно леко преместване. Това дали е необходимо, нямам представа, но може да го използвате като ефект. Тогава няма да се вижда белия цвят отзад, той няма да остане, но ще се вижда само синия цвят, който сме избрали в случаите, когато страницата е посетена и всичко е окей, но това са такива трикове, които аз няма да приложа. Ще върна нещата на мястото им. Сега е много важно, когато генерирам първата страница, когато съм готов и с другите неща, с текстовите, реално на мен, като човек, който е правил много сайтове, това, което постигнах тук, е напълно достатъчно и мога да премина на следващия етап към неговото нарязване. Сега аз показах как преправих своя сайт и ако приемем, че тук имам други картини, а използвам само метода на завъртане на изображенията, тук имам други изображения, други текстове, използване на други шрифтове и в един момент ще се окаже, че моя сайт няма нищо общо с оригиналния сайт, който имахме, който беше ето тук. Сега ще избера ще скрием всички други и ето го оригиналния сайт, а това, което аз направих е ето това. Така че, независимо дали сме ползвали някакъв готов темплейт, след като започнем да работим по него в Photoshop, да си подготвяме съответни зоните, да си подготвяме изображения, които можем да използваме, следващата стъпка е нещо, което ще направим следващата седмица и то е свързано с така нареченото нарязване на сайта. Тоест, ние направихме цялата схема и направихме в Photoshop, но реално Photoshop ще ни помогне да, аз ще запазя сайта си, ще го запазя с слоевете, които имам и ще го използвам през следващата седмица, за да направя моето рязане. И по този начин ще направя своя сайт, като ще определя съответно местата. Ако преценя, че тук смяната на езиците не ме удовлетворява, имам нужда от малко по-големи промяна на мястото и така нататък, бих могъл да хвана менютата и да ги сложа в дясно. Също не е проблем. Фактически всичко, което правим, всеки един елемент, който създаваме, трябва да бъде подчинен единствено на логиката, когато потребителите влязат в сайта ни и ако това е началото на сайта ни, те ще видят ето това нещо и трябва да ги накарам по някакъв начин те да останат. Сега, примерно, моят знак, който направих и кей, който не ми хареса с тази опашка, какво мога да направя? Ами мога да си направя дупликейт на слоя. Този, който е оригиналния, да го запазя. Тук, където имам текста, да го направя растеризиране, т.е. да го направя в букви. Той вече е картинка. Тогава спокойно мога да отида ето тук горе. Да си избира отново инструмента, с който
заграждам, да застанам две до тук и да направя така. Сега не знам дали така изглежда по-добре знака ми, но аз си го харесвам така. И де факто това ще бъде моя сайт. Като на ето това място ще използвам само ефекта от т.е. самия ефект, а тези картинки ще ги заменя. Сега ги използвам, защото искам да си маркирам мястото, да е напълно ясно докъде мога да считам, че мога да поставя някакъв текст, защото примерно тук ще напиша някакъв текст, ще напиша някакъв девиз, ще поставя някакви линкове още на първата страница, примерно когато пиша текста тук, примерно ще поставя някакъв девиз, който харесвам, примерно ще поставя девиза на Ницше. Всичко, което не ме убива, ме прави по-силен. Съответно мога да го преведа на английски, за да на двата езика да я видим. Този девиз бих могъл да го сложа и ето тук отгоре, да му намеря място. Ето в тази зона. Мога да го напиша на немски, който като напишите, че е от Фридрих Ницше, всеки ще погледне оригиналния език, знае, че той е немец, ще погледне, че това е на немски и може да се го преведе, защото понякога не е необходимо всичко да е разбираемо още от първото влизане. И по този начин аз ще оформя самия изглед на сайта си, ще си маркирам зоните, в които ще работя, нещата, които ще казвам, примерно на един етап може да се установи. Нека забелязвам една моя грешка. Виждате долната част, докъде я маркирах, а това нещо, докъде ми стига. Сега ще го преместя до долу. Ще отида ето в тази зона, за да съм сигурен, че съм се долепил където трябва. Ето ги онези три точки, които направих. И де факто сайтът ми е готов за рязане.